5 са заместниците на варненския кмет, 2 от тях са нови имена в екипа на Кирил Йорданов. Позволете ми да започна с по-старшия по възраст, господин Караденчев, Богдан Караденчев. Не смятам по какъвто и начин да го представям, защото това би било форма на неуважение към личността му. Много добре известен на варненци от много години и като кмет на Варна, и като районен кмет на Аспарухово. Ако имате въпроси към него, ще ги зададете. Мога само да кажа, че господин Караденчев ще ръководи строителството на градска инфраструктура. Димитър Николов е вторият заместник кмет, който доскоро е бил на работа в областна администрация Варна. Негов ангажимент ще бъде да доведе до край общият устройствен план на Варна и правилата за неговото прилагане. В ресора му е и усвояването на средства по европроекти. Готови са предложенията за районни кметове, които ще се представят за гласуване на Общинския съвет. Досегашният началник на бюрото по труда във Варна, Петя Проданова, е предложена за кмет на район Приморски. Нейн колега в Одесо ще бъде 18-тият в листата на ГЕРБ Георги Недев. Районен кмет на Владиславово най-вероятно ще стане доскорешния заместник-председател на местния парламент Неделчо Михайлов. За Младост се спряга името на Христо Христов, а за Аспарухово на Йордан Николов. До края на годината предстои и реформа в администрацията. Администрация съкратена, преструктурирана, личностно обновена. Това със сигурност. Съкращенията са неизбежни. Структурата съм е възложил. Кулминацията на това, което ще ви съобщя в резултат на възлагането, което съм направил, ще бъде около Нова година. Дублиращите се позиции в щата ще бъдат изчистени. Специално създадено контролно звено ще следи за изпълнението на сроковете и търсенето на неустойки от изпълнителите на дейности. Йорданов бе категоричен, че никой не трябва да бъде сигурен за мястото си. Екипът ми ще се променя на ход.